Да, не можа да се да отскочи. Другите ден така изглежда. Да. Гошо се казва, както и нас. Спокойно, няма проблем. Ристо, фърли се по допара, бе, братле. Не мога да скоча с този крак, бе, това ми е криво. Еми, по гъс се фърли тогава. Направо си плуваш. Скачаш с другия, идваш и тук и аз напоема да е малко. Другия вариант, знаеш какъв е? Да слезеш просто и да си ходиш. Той е мекове, човек. Във водата като паднеш не е все едно да скачаш върху земя. Това така. Готово. Това вече най-добро изпълнение, признайте. Как беше? И по-успешни скокове съм виждал. Аре, Ристо, давай. Ти си. Чай, сега че оператор.